Ами господа, сега е рубриката, в която вие имате думата. Ние ви отговаряме доколкото можем. Владимир Каролев пише нашата страница. Българския ния холник има 70 милиарда лева загуби. Ще се сипа. Това е очевидно от коментарите, които е на интервю с Илиян Василев, който направихме, който бяхме посочили такова число. Да, не са толкова. Извинявам се за грешката, но и на здраве, ако си е сипал Владимир Каролев, на здраве. Жорко Иванов. Много плоско елементарно си подбрал цитатите на Радан. Все пак си в канал 3 и трябва да пишеш и говориш каквото шефовете ти кажат. Не съм ги подбирал аз. Това са цитати на Радан Кънев. Той каза във връзка с имаш статус, който казвам, че през октомври каза няма да правим кънец Борисов, през ноември казва подкрепяме кънец Борисов, по-късно казва в рамките на година три пъти променя позицията си. Нека да ви припомня, че също стана и с оставката на Горанов. Само преди месец при обсъждането на бюджета, той как чудесно си говорят, че обсъждането са чудесни. Днеска се иска оставка. За този бюджет не съм гласувал аз. Гласувал е той. Не е прият с моите гласове. Така че съжалявам, че поведението на Радан Кънев е толкова разнопосочно. Нека така да кажем. Ако иска да бъде опозиция, да не го приема бюджета. Ако смята, че Горанов не става, трябваше да го каже, когато Горанов внасяше закона си. Ако смята, че кабинета не става и не върви, трябваше да го каже, когато го казваше, а не после да подписва с него. Не е мой проблем. Никой не ни каза какво да пишем и говорим. Всеки е добре дошъл да коментира тук и да устоява своите позиции. Некъв свестен. България на второ място по корупция, защото дарахме подкупта, не сме на първо. А, добре. Може и така да е станало, не знам. Кънчо Христов. Всички в България сме братовчеди или са ученици? Не знам в каква връзка. Е сигурно покрай коментарите, че се са свързани лица или за широбаджанашките назначения. А България може би е малка страна, първо не сме чак толкова малко, горе-долу страни в Европа. Не сме всички съученици и братовчеди. А дори да имаме братовчеди и съученици, това не означава, че трябва да ги назначаваме за държавна служба. Нали има закон за държавния служител? Нали искаме администрация, която да е обективна, безпристрастна, която да е професионална? Нали те растат в своята кариера заради качествата, не заради връзките? Нали искаме да имаме сравнително обективни, нормални, качествени управници и чиновници. Не е необходимо да ги подбираме сред своите близки. Има конкурси и днес в закона за тази цел. Това, че някой ги нарушава, не го оправдава. Петър Стефанов. Ами да си ги внесем и политиците и държавниците, много бързо ще им се услади на тях корупцията. На Балканите сме, та не знам. Един сериозен въпрос, между другото, който опира до ценностни системи. За съжаление, видяхме не един и два случая с уж международни инвеститори, които отново влязаха в корупционните схеми на България, с уж сериозни, да кажем, чужденци, които участваха в процесите, също се оказа, че са изкушени. Но когато средата е такава, когато в обществото ни няма тези ценности, не ги възпитаваме, не ги изграждаме в гражданите, когато политиците не водят чрез пример свой личен, приказките стават, не ме гледай какво правя, слушай ме какво говоря дядо Попе. Да, разбира се, в такава среда честият човек изглежда глупав. Ако всички други крадат, ти не крадеш, най-вероятно ти си глупавия, не останалите. Когато нормата, масата, преобладаващото мнозинство е такова, вероятно, такава е страната. И за да решим този проблем, ние трябва да го пожелаем самите. Ние самите трябва да спрем да даваме подкупи на кат, за да няма корупция. Ние самите трябва да се научим как паркираме автомобила си. Ние самите трябва да спазваме правилата, по които искаме да живеем. Оправданието, че тези на върха не го правят, затова и ние няма да ги спазваме, е класически силогизъм. Една грешка не е основание за друга. Но това е дълга тема, по която ще говорим друг път. Катя Раденков. Щото някой, докато бяхте в парламента, големи направи промените и хищни скачахте от група в група. Подозирам, че коментара е във връзка с... Не знам по какъв повод е да наречем отправен към мен и към многото време. Да, когато бяхме в парламента, ние бяхме една година в парламентарна група, имаме внесени над 70 закона, над 35 приети и отнемало време и усилия. Когато искаш да направиш някаква промяна в политиката, ти работиш за нея, не се оправдаваш. Трудно е, много трудно се правят сериозни промени и реформи, много трудно се прокарат модерни идеи. Ние сме закостеняло общество, обвързано, широбаджанашко, но нали, за това си избран, нали, това е идеята. Да работиш, да убеждаваш, да събираш подкрепа, да ги накараш да гласуват. Да правиш всичко това, което се очаква от тебе, за да решиш проблем, а не да го обясняваш. Предполагам, че става дума за съдебната реформа и поведението на правосъдния министър Радан Кънев. Ако искаш промените, казваш какво искаш, казваш кой можеш да постигнеш, кой не можеш да постигнеш, защо са важни, събираш подкрепа. Не е лесно,
Ма да ми кажеш довиждане, защо само защото не стана на моето, добре, тогава напускай, излизай. И така трябва да се работи във всяка област, не само в политиката. Що се отнася до това какво аз съм правил, има го в деловодството на парламента, може да видите законите, които сме подписали. От преодолянето на разкола в църквата може да стигнете до създаване на закона за ЦИСТ, нали, който днес работи благодаря на него, милиарди са инвестирани. Закон от две странички, който не 6 месеца да го прокараме, за да убедим депутатите какъв е. Те не го и проумяваха. Да, така се прави. И аз продължавам да вярвам в това. Христо Стойчев, как така около мен има максимум 10% хора гласували за ГЕРБ, а те така мачкат на изборите. Е, това ми е интересно. А иначе, докато гласуваме за партия, не за личност, сме на този хал. Точно защото хората около един човек са такива, каквито той си подбира, обикновено те и гласуват за такива, каквито той си подбира. Ние се заобграждаме с подобни, с близки, с съмишленици, с сходни хора. Нормално е в нашата среда хората да гласуват за тези, за които и ние гласуваме, нали? Затова сме приятели. Но факта за изборите е безспорен, ГЕРБ печели, то не веднъж, за десети път, не само на тези. Че трябва да се гласува мажоритарно, съм абсолютно убеден, коментирали сме го не веднъж. Според мен тази система е един от големите проблеми на България. Ако ме питате какво трябва да се промени, не конституцията, не корупционни закони, не конева, това. Трябва да има едномандатни райони. Един мандат. Младост си избира своя депутат. Той отговаря пред Младост и за Младост и се бори за интересите на Младост или Казанлък, или Пещера. Там работи за тях. Някъде е в партия, някъде е десен или ляв, какъвто си го изберат. Но трябва да обвържим народните представители с гражданите. В момента са обвързани с партийни централи. Който ги напише в листа, продължава кариерата. Ако не ги напишат, заминават си. Докато това е така, те ще бъдат подчинени на върха, а не отдолу на хората. Факт. Мими Йорданова, изходът е ясен, избори до дупка, докато не се изчисти всичко гниво. Правихме ги тези избори напротив за гнива повече. Самите, да вярваме, че тази машина на избори, която са създали, ще произведе нещо друго, е също доста глупо. Правим избори по един и същи начин хиляда пъти и всеки път се надяваме да стане нещо различно. Няма да стане с тази избирателна система, тя произвежда такъв парламент. Той пък избира такъв кабинет. Ако искаме друга промяна, ще трябва да направим на друго ниво. И най-вероятно ще трябва ние самите да се замислим наистина ли тези големи приказки за реформи и че искаме да живеем по друг начин са верни. Защото ако го искахме толкова много, ще да стане. Подозирам, че не го желаем толкова. Подозирам, че далаверата е просто сделка, в която ти не взимаш нищо. Иначе си е чист бизнес. Подозирам, че така ни е уютно. Подозирам, че си харесваме боклуците, които хвърляме през прозорците. Предполагам, че тези по Патриарх Евтимий и Левски булеварите в центъра на София, които спират за 5 минутки на мигачки отстрани само за малко, ще продължат да спират. И те не са от село, те са в София. Подозирам, че това ще продължава да го правим, защото сме такава нация. Мита, легендата, че българ е много честен, трудолюбив, невероятно интелигентен, май само мит и легенда. След малко и Востоянов ще бъде тук.